Близо 100 човека от Мина Черно море протестираха срещу неизплатени заплати, липса на осигуровки и лоши условия на труд. Вчера са преведени едва по 180 лева на човек за август месец, но те не стигат, децата ни гладуват, а банките ни притискат, как да живеем, оплакват се миньорите. Ама то не е от август месец, смисъл, те се прекъсват, дават ти са от тук, от там, закъсняват, и така изплащат ти по-малко, което бърка много хора, не смисъл. Имат си разходи, деца. Очакваме да се нормализират нещата, да се разплатят, да влезем да работим нормално, за да си посрещаме нуждите, семействата и да мога да просперираме напред. Не само ние, рудника и цялата държава. Има събрана подписка за ефективна стачка, но кога ще е тя все още не е обявена официално. Днес, 16 октомври, първа смяна миньори отказаха да влязат в забоите. Наложи се нощната смяна от 49 души да продължи да работи под земята, но след като излезе и тя се присъединява към колегите си. Затисканията на миньорите плътно стоят от бургаското КНСБ, което е категорично, че ще усвоява интересите им. И очаквам ответно обаждане, за да кажем на хората какво и що е разписано, договорено, защото с тези така кръпки с бели конци, наречени 180 лева вчера преведени на хората, няма да стане. Задълженията към мината са около 1 400 000 лева, каза още Тошков. Според него най-тревожният факт е, че държавата има задължения към НЕК, АЕЦ Козлодуй, Топлофикация и вече към мина Черно море. Затова областният управител на Бургас ще се срещне с министър на транспорта, за да намерят изход от ситуацията. Временно решение на проблема обаче миньорите не желаят, категорични са те и стоят зад стачните си искания.